Шампионът на България по футбол Лудогорец завоюва деветата си поредна титул след убедителна победа над Левски с 3 на 0 в 30-я кръг народната ФБет лига. Всяка една титула си има своята цена. Да, тази година наистина беше по-спокойно, докато миналата си спомняте, че се реши в последния матч с Черноморец. Левски остават трети с 53 точки. Толкова имат ЦСКА, които заемат второ място, но червените с матч по-малко. За съжаление, 3 на 0 е тежък резултат. Независимо от каква формация и как да бъде заслужена победа на Лудогорец, всяка една грешка е наказва. Отборът, с който има класа и който не случайно става шампион и тази година. Докато ние сме далече от това, което трябва да бъдем, за съжаление, не знам, колкото виждам, ние ще започнем и първенството горе-долу в този вид. Тежко е. Аз един път се казвам, че е много тежка ситуацията и от ден на ден става все по-тежка. Легендата на Ужлите Марселиньо се сбогува с публиката в Разград и беше награден след като прекара 9 години в клуба. Аз се тригам стазлив, защото аз мисля, моята работа в Разград беше добре. Всичко, което мога да се направи вътре на терена и въз терена, аз прави. И моята сърцето няма да забрави тука. Няма да забрави Разград, няма да забрави България. Всичко, което аз живея тук, остава за моята история, ама не само на история, ама на моята кариера, на моята сърцето. Номерът на Марселиньо 84 ще бъде изваден от употреба. Собственикът на Лудогорец Кирил Домощиев каза, че вече мислите на отбора са насочени към евротурнирите и началото на новото първенство. Нашата цел винаги е била, както виждате, да играем красиво, да имаме добри футболисти, да играем красив футбол, не да ритаме напред топката просто. И това ни е било амбицията и да, ако можем да подобряваме. Никога не съм си го поставил за цел всяка година да печелиме. Първият приоритет ни е била нашата игра, качеството на състава и нещата се получават. Бизнесменът обяви, че бюджетът на Лудогорец е намален на половина. Мечтата ми е да обновиме отбора, имаме нови футболисти, да започнем да играят по-редовно, да показваме хубав футбол и оттам нататък аз смятам, че ще постигаме и добри резултати. Естествено, мечтата е евротурнирите. Домощиев допълни, че харесва работата на треньорът на Орлите Павел Върба. Мисля, че е един опитен треньор, който ще помогне сега с подмладяването на отбора, защото все пак 9 години с едни и същи футболисти, които бяха гръбнака на този отбор, рано или късно ние се амортизираме. Треньорът на отбора Павел Върба заяви, че отборът разполага с силни футболисти. Аз си мислим, че сме силни, але самозрейме видим, че бе стачит в европейских поварах. Аз мисля, че сме достатъчно силни. Разбира се, това трябва да се покаже в европейските турнири, дали наистина там ще успеем с това, което разполагаме в момента като визия. Павел Върба допълни, че е доволен от победата и потвърди, че ще има силен трансфер в отбора.